аз се функционирам с тебе горе на това, на коне. Желание у вас.
хаос и разруха, омраза, избити невинни деца, жени, старци, без време. Заплахата от фашистския готуш обединява и слага началото на антихитлеристката коалиция, едно уникално явление в световната история, инициирано от съветското ръководство, тъй като за пръв път се обединяват държави с противопоставащи се обществени системи. И тази мощна антихитлеристка коалиция е подкрепена от антифашистските народни движения, сред които достойно място заема и българското със своето славно партизанско движение. За деня на победата трябва да се говори много, да се знае много. За този ден не стигат нито преклонението, нито благодарността, които носим в сърцата си. На този ден трябва да сме заедно, да сме единни, да сме солидарни, да сме силата, която брани мира, която създава бъдеще и ни прави истински безсмъртен пол. Събрали сме се тук, пред паметника на Съветската армия, за да се преклоним пред подвига на героите. Да отдадем Здравейте, наши студенти! Здравствуйте, дорогие наши посадские друзья! 72 года назад закончилась самая масштабная, самая жестокая война в истории человечества. Преди 75 години завършена най-масштабната, най-жестоката война в истории на Турция. Эти события определили судьбу не только России, но и всего мира. Тези события определяют судьбами само на Руси, но и на целия свет. С каждым годом они уходят от нас все дальше и дальше в прошлое. Всяка година они уходят все по-далече в минулое. Но тем важнее сохранить светлую память о героях, не теряя жизни своих, сражаться против фашистской земли. Москва само увеличала возможность на запазывание на модерности памяти героев, които без да щадят живота си и се сражават срещу фашистской земли. Так и 140 лет назад, освобождая Болгарию от османского ига, во время Великой Отечественной войны русские болгары воевали плечо к плечу, но уже за свободу Европы. Так и преди 140 години, освобождая Болгарию от османского ига, по време на Великата Отечествена война, руснаците и българите пак се сражават рамо до рамо, но вече са свободен на Европа. Мы помним подвиг болгарских антифашистов во имя мира и побоявшихся пойти против собственного правительства. Ние помним подвига на българските антифашисти, които без да се страхуват в името на мира, се противопоставят на собственото правителство. Легендой и примером изучительного мудрства и самопожертвования стали действия партизан отрядов Чабдар и Христо Бочев. Легенда и пример на изключително мъжество и саможертва са действията на партизанските отбори Чабдар и Христо Бочев. Мы помним вклад в великую победу Первой болгарской армии в составе Третьего украинского фронта, освобождавшей Белград, Будапешт и Вену. Мы помним принесу за великую победу на Първата българска армия, която в състава на Третия украински фронт освобождава Белград, Будапешт и Вену. Поэтому сегодняшний день по праву наше общее достояние и общий праздник. И това днешния ден е наистина нашето общо достояние, общ праздник. Сегодня многие пытаются забыть уроки той войны. Днес много хора се опитват да забравят уроки той войны. Я не знаю, в том числе причисляющих себя гражданам демократии, но и поднимают голову на суд. Эти страны, включительно тези, които се смятат за развитие демократии, лидер, что с неспешностью объявляет героями, кружит памятник освободителям, ставит под сомнение преступления Холокоста. Эти же помогающие собирают за героями, ставят за памятники, преступления с Холокоста. Благодаря. Предоставям думата на господин Панов.
Уважаеми дами и господа, нека всички сведем глави и запазим минута мълчание пред онзи, все побеждаваш дух на човеколюбие и саможертва, извоювал победата над хитлерофашизма. На държавни институции, посолства и дипломатически мисии, акредитирани в България, военно-патриотични, обществени, неправителствени организации и партии, признателни български граждани и руски съотечественици. Венци и цветя от негово превъзходителство Анатолий Макаров, извънреден и пълномощен посланник на Руската федерация в Република България. От полковник Виктор Авдеев, военно-въздушен и военноморски аташе на Руската федерация в Република България. От господин Явор Нотев, заместник-председател на 44-то Народно събрание. От господин Валери Жаблянов, заместник-председател на Народното събрание. Цветя и венци от дипломатически представителства, акредитирани в Република България. Посолство на Руската федерация. Посолство на Азербайджанската република. Посолство на Република Армения. Посолство на Република Беларус. Посолство на Босна и Херцеговина. Посолство на Боливарска република Венесуела. Посолство на Социалистическа република Виетнам. Посолство на Република Казахстан. Посолство на Република Куба. Посолство на Република Македония. Посолство на Република Молдова. Посолство на държавата Палестина. Посолство на Сирия. Посолство на Република Сърбия. Посолство на Черна гора. Посолство на Република Южна Африка и много други. Венци и цветя от госпожа Корнелия Нинова, председател на парламентарна група БСП за България. От Волен Сидеров, за председател на парламентарна група Обединени патриоти. Георги Първанов, президент на Република България 2002-2012 година. От парламентарна група Обединени патриоти. Приятели на Русия, православия свят. Може ли малко да се мине?
Добре, да си. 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 Добре